Здравейте! Аз съм Стефан от моят матрак и днес ще тестваме матрак Sirena Memory. Ще разберете всичко, което трябва да знаете за матрака, за да вземете информирано решение. Да започваме! Матрак Sirena Memory е произведен под марката Nani. Компанията датира от 1992 година и през годините инвестира в модернизацията и разширението на производствените площи. Към момента са един от лидерите в производството на полиуретанова пяна и матраци без пружини. Под марката Nani може да закупите матраци, топ матраци, възглавници, основи за матраци, тапицирани легла, както и мека мебел. Но стига толкова за компанията, нека да се върнем на матрак Sirena Memory. В общи линии той е двулицев модел, което ще рече, че леглото трябва да има подматрачна рамка или твърда основа, на която да се постави, 22 см височина, мемори пяна, средна твърдост, сваляем кълъф с сребърни нишки, доставя се в реален размер и компанията предоставя до 20 години гаранция след безплатна регистрация. Това е в общи линии, но нека да задълбаем още повече и да разберем от какво е произведен. Ядрото на матрак Sirena Memory е изградено от 14 см висока еластична пяна, която е издръжлива на натоварвания и не се деформира. Към нея има залепена 4 см мемори пяна, за да направи модела по-мек и комфортен. Ако не знаете какво е мемори пяната, имаме подробно видео за нея, може да го изгледате. Но накратко, това е мек термоактивен материал, който добре поема формата на тялото и не натоварва мускули и стави по време на сън. Пластовете на ядрото са облечени в антистатичен вътрешен кълъф. Ако се загледате по-внимателно, ще забележите, че има прорязани канали между двата слоя по цялата ширина на ядрото. Те спомагат за добрата вентилация на въздух и предотвратяват спарване. Такива канали има и в долната част на ядрото. Модел Sirena Memory е завършен със сваляем капитониран кълъф от висококачествен белгийски текстил, прошити с сребърни нишки и обработен с капсули алоe вера. Както може би знаете, среброто е антиалерген и предотвратява развитието на бактерии и акари, което прави модела подходящ за хора с алергии. От едната страна в капитонажа на кълъфа са вложени антиалергични силиконизирани влакна и мека пяна, за да направи модела още по-комфортен. За да бъде подобрена циркулацията на въздух, кълъфа при борда е изработен от 3D дишаща лента. Моделът е висок 22 см и притежава златен медал за комфорт и иновации от Международния Пловдивски панаир. Нека сега да тестваме твърдостта на матрака. От матраци Nani са определили Sirena Memory като балансиран или матрак със средна твърдост. Нека да тестваме това с нашия високотехнологичен инструмент. Кой каза, че е леко да се тестват матраци? Това е нашия високотехнологичен инструмент, който сме калибрирали спрямо най-твърдия и най-мекия матрак, който се предлага. Както виждаме, в случая и според нашия инструмент матрака е със средна твърдост. Разбира се, усещането за твърдост много зависи и от телосложението и теглото на спящия върху матрака. Затова нека да си поговорим малко повече и за усещането на матрак Sirena Memory. Аз съм 70 кг и усещането от Sirena Memory е, че поддържа добре тялото ми и то не потъва в него. Тук е момента и да споделя, че съм спал на този модел. Често ме пита защо съм го сменил, вероятно и на вас ще ви е любопитно. Като експерт по матраците е важно да сменя моделите, на които спя, за да имам по-добър поглед над пазара и технологиите, които се използват. Но нека да се върнем към усещането. Определено моделът е със средна твърдост, удобен ми е както в полза на страни, така и по гръб и по корем. Разбира се, хора с тегло около 100 кг ще усещат матрака среден към мек, докато при хора с тегло 120 кг той ще се усеща мек. За тези от вас, които сте по-леки в диапазона 50 кг, ще го усещате по-скоро среден към твърд. И тъй като моделът е двулица, сме тествали и другата му страна. При нея няма
добавен комфортен слой от мемори пяна, поради което матрака се усеща твърд за моето телосложение. Това, разбира се, не е лошо, особено ако спите по гръб или по корем, или пък сте си секнали кръст. И накрая трябва да споделим, че матрак Sirena Memory не е подходящ за хора с наднормено тегло. Друг важен елемент от матрака е неговия ръб, особено когато се използва двойки при по-малки размери като тип прист. Важно е той да е стабилен, за да нямате усещане, че ще изпаднете от матрака. При Sirena Memory ръба не се усеща достатъчно стабилен и има какво още да се желае. Ако сте от хората, които обичат да спят на самия край на матрака, вероятно няма да ви допадне усещането. В следващия тест проверяваме колко добре се справя Sirena Memory с топлината. За да измерим топлоотдаването, лежа на матрак в продължение на 15 минути, за да се затопли, след което засичаме колко бързо спада температурата, като сравняваме на интервали от 1 и 2 минути спрямо останалите ни замервания. За целта, разбира се, използваме термокамера. През първата минута температурата на повърхността спада с 5,1 градуса при средно 5,1 и най-висока 5,8 градуса, което ще рече, че моделът попада в средата на нашата класация. За 2 минути повърхността на Sirena Memory изстива с 6,48 градуса при средно ниво 6,65, което е една идея по-ниска от средното. За сравнение, най-високата ни стойност към момента е 7,62 градуса. Чисто технически модела се справя добре, имайки предвид, че е матрак изцяло от пяна. Вероятно, прорязаните канали в ядрото и 3D лентата наистина спомагат за добрата вентилация на въздух. Моето субективно мнение е, че моделът държи една идея по-топло от средното ниво и ако сте от хората, които винаги им е горещо, то може би този матрак няма да ви допадне, особено през горещите летни дни. Една от най-важните характеристики на матрака е колко добре той изолира движенията, за да не усещате партньора ви, ако той много се движи или се върти по време на сън. С това тестваме модела с чаша с вода и натискаме, както виждаме, водата почти не се движи, което ще рече, че Sirena Memory има добри изолационни функции и почти няма да усещате движението на вашия партньор, ако той е неспокоен и цяла вечер се върти. Това също го прави и подходящ за двойки, които имат голяма разлика в теглото. С покупката на матрак Sirena Memory получавате, разбира се, и гаранция. Гаранцията се обслужва директно от производителя. Стандартно тя е 10 години. При безплатна регистрация на покупката, след като получите вашия нов матрак, тя се удължава на 20 години, конкретно за Sirena Memory, разбира се, говори. Като цяло, гаранцията покрива необратима деформация на ядрото повече от 2 см. Имайте предвид, че при настъпване на гаранционно събитие е възможно матрака да трябва да се върне в фабриката за ремонт. Разбира се, това до някаква степен е неудобство, защото за известно време оставате без матрак. Но пък плюсът е, че ще получите матрак с чисто ново ядро. Ето и няколко съвета за поддръжката на вашия нов матрак Sirena Memory, за да може той да ви служи дълго и безпроблемно. Първо, използвате задължително протектор за матрак. Това са водонепромокаеми протектори, разбира се, ние предлагаме такива. Те не позволяват на подтечност и мъртва кожа и други замърсявания да попадат в дамаската и в ядрото на матрак. Това, разбира се, е превенция за образуване на бактерии и акари. Трябва задължително да въртите вашия матрак, тъй като той е двулицев и това лесно се случва. Не е задължително да го въртите наобратно, може да му сменяте позицията глава-крака. Това е важно да става, поне по наше професионално мнение, на 3 месеца. Матрака се върти, така сменяте точките на натоварване и удължавате живота му. Кълъфа, както вече знаете, се сваля, така че поне веднъж годишно сваляйте кълъфа, за да го изперете. Това може да се случи в близкото химическо чистене. И накрая, но не и по важност, не скачайте на матрака си.
и не стойте в края точно на ръба му. По този начин го предпазвате от деформация. Много често ни питат за кого е подходящ този матрак. Както вече видяхте във видеото, в детайли сте запознати с модела, каква е твърдостта, от какво е изработен, какво е усещането. Нашето професионално мнение е, че матрак Sirena Memory е подходящ за хора до максимум 110 кг, които предпочитат балансиран матрак, който да не е много твърд, да не е много мек и да имат опцията да го обърнат и да получат твърд матрак. Ако смятате, че този матрак е подходящ за вас, в описанието ще намерите линк, където може да проверите актуалната му цена и да го поръчате. С покупката на матрак Sirena Memory от Моят матрак, вие ни помагате да създаваме това полезно съдържание и да помагаме на хората да спят по-добре. Благодарим ви!